Братя и сестри, има неща в живота ни, които вършим от дълго време. Никой не ни е карал, просто сме ги приели. Израснали сме с тях и никога не сме се питали откъде идват и дали наистина са правилни. Научили сме ги от родители, видели сме ги в църквата, вярвали сме, че щом всички го правят, значи е добро. А щом е за Бога, значи Той го одобрява. Но дали наистина е така? Дали някога сме се спрели да попитаме: Господи, това от Теб ли е? Казал ли си ние да го вършим? Колко неща в живота си сме приели просто защото всички го правят? И колко от тях наистина са според Божието Слово? Тук започва моето недоумение. Как е възможно да наричаме един празник свят, когато Господ никога не го е заповядал? Как е възможно да свързваме името на Исус с яйца, козунаци и обичаи, които идват от езичеството? И още по-страшно, как е възможно толкова малко хора да се запитат, а дали това не е заблуда? Днешният празник, който милиони наричат Великден, не е заповядан от Христос, не е проповядван от апостолите, не е писан в Евангелието и обичаите около него не носят нито един елемент, даден от Господа. Този празник има друга история. История, която започва далеч преди Исус да възкръсне. История, която не води до кръста, а до езически олтари. История, която говори не за спасение, а за поклонение на плодородие, слънце и женски божества. Много хора ще се изненадат от това. Някои ще се засегнат, други ще отрекат, но въпросът не е как се чувстваме, а дали искаме да знаем. За да разберем какво е Великден, трябва да тръгнем назад. Назад във времето, отвъд църковните традиции, отвъд онова, което винаги е било така. Защото само когато проследим пътя, ще разберем откъде наистина е тръгнало всичко. И тук нека бъдем внимателни. Историята, за която ще говоря, не е скрита, не е тайна, тя е записана, потвърдена от исторически източници и изследователи. Стотици години преди Христос да се роди, народите около Израел са празнували пролетта, времето на равноденствие, възраждата се природа и плодородието. В центъра на тези празници е стояла богиня с различни имена в различни народи, но със същата същност – богинята на плодовитостта, живота и природните цикли, позната като Иштар, Астарта, Ашера, Диана и Артемида. Навсякъде е най-съща почит към женския принцип, към плътското изобилие. Символите й, те са зайци заради способността им бързо да се размножават, яйца като образ на новия живот, на началото, огньове за пречистване и преминаване в нов сезон и ритуални хлябове, които днес наричаме козунаци и често кръгли с религиозни знаци отгоре. Ако тези неща ви звучат познато, има защо. След векове на отделно съществуване, езичеството и християнството се срещат не чрез откровение, а чрез политика. През 4 век след Христа римският император Константин решава да обедини разпокъсания си народ. Християните вече не са малцинство, те се множат и това е неудобно за империята. Езичниците също. Има хиляди култове, храмове и ритуали. И тогава Константин прави гениален ход. Той обявява християнството за допустима религия, но не за да го следва, а за да го използва. Целта му не е чистотата на вярата, а стабилността на държавата. И така започва смесването. На християнския Бог се дава място, но редом с него остават старите богове, просто с нови имена.
старите празници с нова светлина и римските практики с одобрението на църковните водачи. И точно тук, брати и сестри, започва подмяната. Празникът на Иштар не се забранява, променя се името, но не и съдържанието. Запазват се яйцата, запазват се обредите, запазват се дните около пролетното пълнолуние, само че вече се казва Възкресение или Великден. И така се създава нов празник, не по откровение от Бога, а по решение на събор. След като празникът е официално приет от църковната власт и държавата, започва дългия процес на утвърждаване. Обичаи се променят с нови значения, езическите символи се покриват с християнски думи и малко по малко хората забравят какво е било в началото. Поколение след поколение започва да вярва, че така трябва, че щом всички го правят, значи е добро, че щом се говори за Исус, значи Бог е доволен. Но истината не се мери по това, което е масово. И когато нещо не идва от Него, то никога не става свято, дори всички да го наричат такова. Днес, когато някой постави под съмнение Великден, реакцията е почти винаги емоционална. Как смееш, това е най-святия ден, това е за Христос, Бог вижда сърцето, но въпросът не е само какво вижда Бог в сърцето ти. Въпросът е какво вижда Той в делото ти и дали това, което му принасяме, е според Неговата воля. Библията ни дава много примери за хора, които са искали да угодят на Бога, но са го направили по свой начин и са били отхвърляни. Не защото не са го обичали, а защото не са го послушали. Каин принася жертва, не от животно, а от плодовете на земята. И макар че жертвата му е красива, и макар че тя е поднесена от собствен труд, Бог не я приема. Защо? Защото не беше това, което Той беше заповядал. А Бог не се впечатлява от човешко старание, когато то пренебрегва Неговото Слово и Неговата воля. Именно това липса в поколението на Великден – послушание. Не че хората не се стараят, не че няма добри чувства, но празнуват нещо, което Господ не е установил и го правят с ритуали, които Господ не е избрал. А когато му принасяме нещо, което не е според Неговата воля, дори да го наречем, че е за Него, Той не го приема. Аз го правя за Исус, Бог знае сърцето ми. Това казват мнозина, когато чуят, че Великден не е от Бога. Да, Бог наистина гледа сърцето, но точно за това ние трябва да се страхуваме. Защото Бог вижда не само намерението, вижда и истинския мотив. Вижда дали сме търсили Неговата воля или просто сме следвали това, което другите правят. Да, Бог гледа сърцето, но какво ще види Той, когато види човек, който никога не е проверил дали това, което прави му е угодно? Човек, който върши традиции, без да е попитал: Господи, това от Теб ли е? Истинската любов към Бога не се доказва с чувство, а с послушание. Ако ме любите, пазете моите заповеди. И ако Неговите заповеди не включват този празник, ако Неговите ученици никога не са го спазвали, ако писанието мълчи за Великден, но говори ясно за истина и послушание, тогава можем ли да кажем, че сърцето ни е наистина за Бога? И ако Бог гледа сърцето, Той ще види дали то е жадно за истина или удобно в традицията. Ако наистина търсим Божията воля, трябва да сме готови да погледнем и в детайлите, да се запитаме какво всъщност представлява това, което правим. Не какво означава за нас, а какво означава в Божиите очи, защото Бог гледа сърцето, но също и делата. И когато вземем яйце, боядисаме го в червено и го наречем символ на кръвта на Исус, може да не си даваме сметка, но това не идва от Евангелието. Не идва и от Христовото учение. Идва от древен ритуал за Иштар, където яйцето е символизирало прераждането, а кръвта – жертвоприношенията, които са правили и са ги боядисвали.
Зайците, които днес децата рисуват и получават като шоколадови фигурки, не са символ на Христос. Те са били символ на плодородие, на живот, роден не от духа, а от природата. И макар хората да не го знаят, в духовния свят това не е без значение. Бог не приема поклонение, което използва символите на други богове, дори ако се прави в Негово име. И всичко това ни връща към най-простия, но силен въпрос. Това от Христос ли е? Ако не, тогава не му принадлежи. И точно тук се крие най-голямата опасност. Това, че хората смесват, вземат малко истина и обявяват в човешка измама, малко светлина и я смесват с традиция, която не идва от Бога. А Бог не приема смесица. Той е Бог на светлина, в Него няма тъмнина. Той е истина и не споделя славата си с никого. Да не свързваш вол с магаре, да не засяваш лозето си с две различни семена, да не носиш дреха от два вида нишка. Това са духовни принципи. Бог казва: не смесвай, нито в дрехата, нито в земята, нито в поклонението. А днес Великден е смес. Опасно е, защото хората си мислят, че този празник е свят. И дори когато някой ги предупреди, те казват: няма значение, Бог знае какво чувствам. Но има значение. Истината има значение. В книгата на пророк Даниел, глава 9, се намира едно от най-ясните месиански пророчества в Библията. То говори за 70 седмици, които Бог определя за народа на Израел и за идването на Месията. И той ще утвърди завет с мнозина за една седмица. И в средата на седмицата ще направи да престанат жертвата и приносът. Това е последната от 70-те пророчески седмици. Всяка пророческа седмица в библейски език означава 7 години. Значи една седмица 7 години. А в средата на тази седмица, т.е. след 3 години и половина, Месията трябва да бъде принесен в жертва. Исус започва своето служение след кръщението си, когато е бил на около 30 години. Служи точно 3 години и половина. Това е добре потвърдено от Евангелията. И точно в средата на последната пророческа седмица той е разпнат. Тоест в средата на седмицата, не просто в средата на 7 годишния период, но и буквално в средата на седмицата, в сряда. Исус е разпнат в сряда, не в петък. Но защо в сряда? Защото самият Исус казва: човешкият син ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ако той е бил погребан точно преди залез и е възкръснал преди изгрев в неделя, трябва да има пълни 3 дни и 3 нощи в гроба. Но от петък вечер до неделя сутрин има само петък нощ, събота ден и събота нощ. Това са 2 нощи и 1 ден. Няма как да се съберат 3 дни и 3 нощи. Това не е логично, не е вярно и не съвпада с думите на Исус. Сега да видим със сряда. Сряда нощ, четвъртък ден, четвъртък нощ, петък ден, петък нощ, събота ден. Това са 3 дни и 3 нощи. Точно, ясно, подредено, както Бог е казал. А в неделя сутрин, когато жените отиват при гроба, ангелът казва: няма го тук, възкръсна. Тоест, вече е възкръснал, не възкръсва в този момент. Значи възкресението е било преди това, в края на съботата след залез, когато според библейския ред започва новия ден, първият ден от седмицата, неделя. И така, разпятие сряда преди залез, погребение сряда вечер, възкресение събота вечер, след залез, точно 3 дни и 3 нощи, а не в неделя сутрин. Всичко съвпада, пророчествата в Даниил съвпадат, думите на Исус съвпадат, събитията от Евангелията също съвпадат. Тогава откъде идва петък? Отново от човешко предание.
Първите църковни водачи, отделени от юдейските корени, решават да създадат традиция, която няма нищо общо с библейската хронология. Така възниква Страстната седмица, с разпятие в петък и Възкресение в неделя сутрин. Всичко това няма логика с Библията, защото 3 дни и 3 нощи не съвпадат. Разпятието е било в сряда, средата на седмицата, Възкресението в събота след залез, а великденската традиция в петък и неделя не съвпада. Истината винаги идва с избор – да се покориш или да се върнеш към старото, защото е по-удобно. Да застанеш на страната на Божието Слово или да останеш в традицията, за да не се отличаваш от другите. Но Исус не ни е призовал да вървим след тълпата. Призовал ни е да вървим с Него, а Той върви по тесен път. Истинското поклонение не се гради на празници, а на истина. И ако това, което вярваме, не съвпада със Словото, не Бог трябва да се променя. Ние трябва да се променим. Някои ще кажат, аз не боядисвам яйца, не меся козунаци, но не се заблуждавайте, брати и сестри. Дори и без външните обичаи, ако пак наричаме този ден Великден, ако пак го почитаме като нещо свято, ако го отбелязваме с мисъл, че е ден за Господа, ние пак участваме в лъжата. Защото не формата, а смисълът е важен. Не ритуалите, а признанието. Ако признаваш този ден, който Бог не е заповядал, ако го отделяш като специален, значи си се съгласил с човешка традиция, не с Божията воля. И няма значение дали правиш яйца или не, щом празнуваш на същия ден с мисълта, че е Възкресение, ти вече си в заблудата. И нека го кажем ясно, в Библията няма нито една дата, заповядана от Бога за отбелязване на Възкресението. Нито една. Учениците не са я пазили, апостолите не са я установили, Исус не я е посочил, защото Бог не ни е дал ден, дал ни е истина. Истината не се смекчава от по-малко участие. Истината изисква пълно отделяне. Бог не търси козунаци, Той търси послушание. Не външна набожност, а вътрешна вярност към Неговото Слово. Библията говори ясно. Символите не са Негови. Датата не е Негова. Обичаят не от Него. Излезте измежду тях и се отделете, казва Господ. И не се допирайте до нечисто. И аз ще ви приема. Ако някога си празнувал Великден с мисъл, че почиташ Христос, но днес очите ти се отвориха, сега е моментът. Моментът да кажеш: Господи, аз повече не искам обичаи, искам истина. Не искам човешки празници, искам Твоята воля. Не искам смесица, искам чистота. Научи ме да Ти се покланям както Ти искаш, не както съм бил научен. Бог ще приеме такъв дух. Той винаги е приемал остатъка, малцинството, смелите и послушните. Днес това може да си ти. И ако тръгнеш, не си сам. Истината ще върви с теб, а Бог ще бъде на твоя страна. Амин.